Това е Посветил нас в 9 сутринта. Аз съм Роман Йовчев. Здравейте! Идеята за референдум за президентска република е много трудно осъществима. Това каза в денят започва конституционния съдия Янаки Стоилов. Според него, преди да се пристъпи към събирането на подписи, трябва да се формира политически блок, който да направи предложението. Той заяви, че законът е добре структуриран, но за да се достигне до положителен резултат е необходим много висок праг на валидност на резултата, който прави смяната на модела на управление много сложно. През последните две години управленията на служебните кабинети са по-дълги, отколкото на редовните. И по времето на служебен кабинет, даже ние имаме нещо като президентско управление. Дори при полупрезидентското управление, аз виждам, че и много от инициаторите на тази тема не правят такава разлика. Тя не е маловажна, защото в Европа ние нямаме нито една държава с президентско, изцяло президентско управление, по-скоро полупрезидентски. В този случай парламента не може да смени правителството, тъй като той е назначен от президента и само той може да прави промени. В Народното събрание започва един от малкото останали работни дни на депутатите от 48-и парламент. Като първа точка в дневния ред е вписан законът за медиацията. В амбициозната програма на депутатите за тази седмица са още законопроекти за отбраната, наказателно-процесуалния кодекс, законът за домашното насилие. Всичките обаче са на първо четене, което означава, че ако не успеят да ги гласуват и на второ, следващия парламент ще трябва да ги разглежда отново. Виждате наживо в момента парламента в този час. Млякото и млечните продукти достигнаха рекордни цени в търговската мрежа, но е възможно скоро да се усети поевтиняване. Това прогнозира в ефира на сутрешния блок на БНТ Росица Русева, която управлява фирма за производство на млечни продукти. Заради много ниските изкупни цени обаче, голяма част от малките ферми са заплашени от фалити. Има една много голяма неравнопоставеност, защото другите европейски държави подкрепят производството си и правят така, че фермера да може да си позволи да продава на тази ниска цена и въпреки това да си съхрани бизнеса, докато в България далеч не е така. И в момента цената се върти около лев. С тези смени на правителства не мисля, че нашия интерес изобщо е вземан предвид през последната година. Потребителя според мен ще усети в следващите месеци някакво поевтиняване на продуктите, просто заради евтината суровина, която влиза в страната. При нас винаги млекото е недостигало като количество. И цената на млекото винаги се влиява от цената на спотовите млека, които са на европейския пазар. Последните 6-8 месеца имаше една тенденция към повишаване на цената на млекото, което влизаше от европейския пазар в България. Това млеко главно влиза от Чехия, Германия, Полша, Унгария. Специализирана полицейска операция се провежда тази сутрин във варанското село Синдел след изнасилването на 73-годишна жена там преди два дни. Проверени са 215 моторни превозни средства и 431 души. Задържани са трима за кражба от железопътната инфраструктура, за битови кражби и един за управление на автомобил без шофьорска книжка. В частен имот в Синдел е открит микробус пълен с незаконно добита дървесина. Установени са и 4 незаконни присъединявания към електропреносната мрежа. Акцията продължава и в момента. В района на Синдел има 3 КПП-та. В операцията участват и служители на жандармерията и на електроразпределителното дружество. От света. Германският канцлер Олаф Шолц е решил да изпрати танкове Леопард 2 на Украина, твърдят източници на Reuters, пожелали да запазят анонимност. Леопардът е свободен, написа в Twitter заместник-председателят на Бундестага Катрин Гьоринг Екард. Подобна стъпка на Берлин би позволила и на други страни да доставят тежки германски танкове за Киев за борба срещу руската инвазия. Става дума за поне 14 танка Леопард от запасите на Бундесвера, твърди изданието Шпигел, което първо съобщи новината. Германското правителство отказа коментар, а Съединените американски щати скоро може да преразгледат позицията си срещу износ на танкове Abrams за Украина, пишат западни медии, цитирайки американски представители. Пентагонът също отказа коментар, но Киев заяви, че танковете ще станат ударен юмрук на демокрацията.
Новините в развитие следете и на сайта ни bnetnews.bg. От екипа ни пожелания за хубав ден.